Днес се грижим за стъпалата си и сега си правим едно упражнение за мобилност, първо с пръстите на краката. Представете си или направо стъпете върху една кърпа и сега придърпваме с пръстите тази кърпа. Сгъваме ту на единия, ту на другия крак. Силно сгъвате навътре, все едно искате да си съберете постелката или въпросната кърпа, на която сте стъпили. Правим го 10 пъти, може би 10 с всяко стъпало все пак. След което пробвайте да разперите хубаво пръстите на краката, все едно разперваме пръстите на ръцете. И сега това, което правим, повдигаме само палец нагоре. Вижда ли се моя? И после другия. На някои хора им е изключително трудно да движат пръстите един по един. На мен също не ми е особено лесно. С палеца нагоре тръгва и някой от другите пръсти. Но натискайте. Седните надолу, само палец нагоре. Пак го правим по 10 пъти, с всеки крак разтърсваме. Намерете си опора и нещо върху което да стъпите. Аз отново се използвам моето йога блокче. Стъпваме така, че по-голямата част от стъпалото да остане свободна назад. Поизправете се, стена, стол, каквото има пред вас, хванете го и сега това, което правим, разтягаме единия крак, като петата искаме да стъпи надолу, а другия високо на пръсти. И продължаваме. Движете се бавно, за да усетите разтягането по пръстеца отзад. А докато сме на пръсти, пък стягаме пръстеца. И няколко пъти пък го правим заедно. Дигаме се високо на пръсти. И отпускате и двете пети надолу. И продължаваме. И пак си го направете 10 пъти. Много хубава тренировка за краката, за стъпалата. Специалистите пък казват, че тези упражнения помагат тук и за изкочили кокълчета. Анатомично не мога да ви го обясня и не съм сигурна, че е точно така, така че няма да го твърдя. Но пък силни пръсти, разтегнати пръсти и баланс, разбира се, докато сме на пръсти, стягаме или стягайте и бедрата. Това ни държи на пръсти съвсем като балерини. Чао!